Повод за тези рокади бяха проверките, които бяха извършени. Те бяха многобройни. Много ясно държа обаче да се отбележи, че хората, които ще сменим, не са осъществявали полицейски чадър върху никого, но от гледна точка на ръководството на МВР, те не са осъществили достатъчен контрол, не са създали необходимата организация на работа, така че да не се стига до случаи като случая Семерджиев, като другия случай с катастрофата на околовръстното, като още няколко фрапантни случаи, на които станахме свидетели през последните седмици. След като анализирахме ситуацията и след като имахме възможност да разговаряме с старши комисар Калоян Милтенов неколкократно по този повод, стигнахме до извода, че без да се направят рокади, няма как да обезпечим добрата организация и добрия контрол в тези районни полицейски управления. Като това, което направих, е да му предложа той да излъчи екип, с който може да работи, на който може да разчита и който да осигури такъв начин на управление на тези полицейски управления, че да не ставаме свидетели за напред на такива случаи, като тези, които споменах преди малко. Конкретните промени, на които сме се спрели, са следните. По отношение на второ районно управление при СДВР, на мястото на комисар Венелин Станков ще бъде назначен инспектор Иван Дойчев, разузнавач трета степен, втори сектор към отдел противодействие на криминалната престъпност при СДВР. Трето районно управление при СДВР. На мястото на комисар Александър Александров ще бъде преназначен главен инспектор Ивайло Величков, началник втори сектор в отдел икономическа полиция при СДВР. Четвърто районно управление при СДВР. На мястото на комисар Румен Костадинов ще бъде преназначен главен инспектор Кристиан Тонев, началник на сектор противодействие на криминалната престъпност, първо районно управление при СДВР. Пето районно управление. На мястото на комисар Марията Иванова ще бъде преназначен главен инспектор Пламен Максимов, началник на пети сектор в отдел противодействие на криминалната престъпност при СДВР. Шесто районно управление при СДВР. На мястото на комисар Делян Гешев ще бъде преназначен комисар Пламен Колев, заместник началник на отдел охранителна полиция при СДВР. Седмо районно управление при СДВР. На мястото на комисар Ани Петрова ще бъде преназначен главен инспектор Радостин Ангелов, началник на 6-ти сектор към отдел противодействие на криминалната престъпност при СДВР. И последно е 8-мо районно управление при СДВР, където на мястото на комисар Валери Симеонов ще бъде преназначен комисар Светослав Стойков, заместник началник на 8-мо районно управление при СДВР. На служителите, които освобождават позициите на ръководители на тези районни управления, ще бъде предложена работа в други структури на МВР, съобразно техните професионални качества и възможности, които ще бъдат преценени от ръководството. Бих искал да ви уведомя и за още две промени, които се правят по различни причини. Първата от тях касае директора на областната дирекция на МВР Пловдив, старши комисар Димитър Балев. Той ще бъде преназначен, като на негово място ще бъде назначен комисар Васил Костадинов, заместник директор на областната дирекция на МВР Пловдив. Този случай се касае за молба на господин Балев. Изключително доволни сме от него и от неговата работа, както политическото, така и професионалното ръководство на Министерството на вътрешните работи. Мотивите са изцяло лични и молбата му беше удовлетворена от нас. Втория случай е смяната на директора на областна дирекция на МВР Кюстендил, където на мястото на старши комисар Светослав Григоров ще бъде преназначен комисар Георги Ванев, който е заместник директор на ОДА на МВР Кюстендил. Тук случаят е различен, не е като този в Пловдив. Старши комисар Григоров си позволи грубо да наруши правилата за срещи с политически лица и разписания ред за това. Позволи си да ме изложи директно в очите, че не е осъществявал такива срещи. И логичната последица от това е да се разделим с него. Срещал се с представители на политическа партия ГЕРБ, достатъчно високопоставени, двама на брой в различни случаи. Като най-неприятното е, че след първия случай питах съвсем ясно и точно дали имало такава среща. Нямах намерение да пристъпвам към крайни действия. Исках да обърна внимание на ръководителя, че
това не е забранено, но има ясно разписан ред, по който трябва да става, за да има прозрачност, за да има яснота. След като той не се съобрази с тези мои ясни указания, мисля, че единствената последица може да бъде тази и пристъпих към нея. А каква е била целта на срещата? Ами питайте го него. Преди изборите ли става въпрос? Да, преди изборите става въпрос. Искам дебело да подчертая, че не става въпрос за чистка, става въпрос за преценка на политическото и професионалното ръководство в резултат на извършени комплексни проверки в тези районни управления и констатираните слабости по организацията и контрола в работата. И другото, което искам също да подчертая, че екипа, който се назначава при тази ротация, е изцяло решение и предложение на ръководителя на СДВР. Той посочи тези хора, на които има доверие, с които желае да продължи работата и съответно спрямо тези хора ще носят същата отговорност, каквато имаме към всички останали. Тоест при слаби резултати, естествено, ще последва и реакция. Идеята е на тези ротации да се повиши контрола, дисциплината и подобри организацията на работа в СДВР. Действително, ние смятаме, че линията на политически назначения не трябва да продължава в МВР. Поради тази причина дадохме възможност на старши комисар Милтанов да подбере екипа, професионалния екип, с който да работи. И за този екип той носи отговорност. Това е изключително доверие, гласувано от него на тези професионалисти, които прочетох преди малко. Това не означава, че ние няма да следим внимателно тяхната работа, но предпочетохме този подход пред подхода на политическите назначения. Благодаря.